Ето казвам тогава защо. Както виждаш, след това Галян Славчев Пеевски е помагал много пъти на Левски. А къде е справедливостта? Каква е истината за влизането ви в Левски? Левски си е ескалация на рекета. Нали, там трябва да си ги спомням как бяха по време, но там беше дай проценти, давай за нова телевизия по 24 милиона, вземи Левски, няма да продаваш на други хора, дай 51% на нас. Няма, айде, нарушаваме Конституцията и да закриваме. Закриха и бизнеса, закриха и комисията, за да замажат всички следи. Дали могат да ги замажат, не съм много сигурен. Вземи Левски, защото? Защо? Защото трябваше да дават Бойко и Шиши пари. Защо? А на тях не им се даваха. Съществуват ли футболните клубове в България на този принцип? Вземи го, за да нямаш проблеми. Ли Бойко води при феновете определен човек, ето намерил съм ви спонсор, намерил съм ви собственик. Как издържаше Левски? Вземи тази поръчка, процента, който го даваш, една част ще го дадеш в Левски. Това е обществена тайна, която всички знаят, но никой не е казва. Взимай обществени поръчки, давай част на клуба, другото го давай тук в такове, куфари, ще го крие по чекмеджетата заедно с кюлчетата. Тотален комплексар. Ето казвам тогава защо. След това Галян Славчев Пеевски е помагал много пъти на Левски. За Левски. Истината за Левски? Истината за Левски я знае най-добре Батков. Но истината е, че Левски беше овладян от Пеевски и Сталийски, разбира и Борисов. До ден днешен никой не е върнал на Корпоративна банка 1 милион лева, които са платени директно от фирма от съзвездието на банката, директно по сметката на Левски. 1 милион лева. С посредничеството на фирма на вездесъщия адвокат на Пеевски Александър Ангелов. Батков нямаше доблестта и честа да излезе и да каже: да, тези пари дойдоха от Корпоративна банка, тогава, когато Левски беше въобще заминал. На база на тези 1 милион лева, господинът Пеевски, чрез адвоката си, е заложил 39% от акциите и след това са му били прехвърлени. Аз въобще не мога да разбера как феновете на Левски могат да се премерят Пеевски да им е акционер. И сега прехвърлянето на Спас Русев, това просто е допълнителен ангажимент във връзка с новата му роля да бъде номинален собственик на Виваком. Той е номинален мажоритарен собственик на Виваком, защото със сигурност ще трябва да разпределя. Ако се случи препродажба на Виваком, съм силно заинтересуван къде ще отидат парите, които ще постъпят по сметката на неговата офшорка в Люксембург или където и да са и нейните сметки. Нямам никакво съмнение. Такива 10%, всъщност 10% Пеевски ми поиска, аз съм го представил от онзи списък, той ми поиска 10% от Виваком. Оказва се след това, че и Борисов имал амбиции за проценти от Виваком, защото виждате ли, те ми били помагали в сделката с Виваком. Аз сделката с Виваком съм я правил с консорциума, международен консорциум, воден от Royal Bank of Scotland. Къде ги знаете, че има претенции Борисов към? Казвани са ми, ама това не е толкова важно. Пеевски по него е написал. Той се отрича, разбира се, от това, твърди, че съм го фалшифицирал. Левски, откъде ги събра тия 20 милиона дългове, които Спас Русев откри, като влезе в Левски? Ами не знам колко са дълговете на Левски. Аз не съм се занимавал специално с Левски, но според мен Левски не е плащал дълго време нито данъци, които са дължими по заплати на футболисти. Не знам. Но знам, че до сега от Виваком са източени 10 милиона лева към Левски. Как ще обясните това, че... Ето казвам тогава защо. След това Галян Славчев Пеевски е помагал много пъти на Левски. Вие вижте само футболния отбор Левски. Значи, вижте сагата с футбола, която тече. Вие имате футболен отбор Левски, в който запалянковците казват под сурдинка, и това вече тече от месеци по медии, че знаят кой е собственика, но не искат да го назоват на глас. И вътре се намира поставено лице на Бойко Борисов и поставено лице на Пеевски. Как съжителството на Борисов и кое е подставеното на Пеевски? Александър Ангелов, мисля, се казва неговият адвокат, пък подставеното лице на Борисов е Иво Тонев.
Така че ето, само Левски. Имаме специалист тук в спортните теми. Значи само Факт е, че тези думи обикалят около дори спортните стадиони. От месеци. Това е категорично отречено от Значи това е. Нали разбирате, че няма как един адвокат, Александър Ангелов и един Иво Тонев, да отидат и да сложат парите на масата за един на Тодор Батков, за да купят акции. Нали разбирате, като спортен журналист, че не от месеци... Тодор Батков излезе и в една много емоционална ситуация каза, че няма никакви претенции. Месеци, а от години се знае, че Тодор Батков е държан на късповод и че никой не искаше гласно да каже всъщност на кого през кредити или през други операции финансови са акциите на Левски. Тоест, вие казвате, че Пеевски и Борисов управляват Левски и тъй като хванахте темата с спорта. Ето казвам тук защо. След това Делян Славчев Пеевски е помагал много пъти на Левски. Защо решихте да взривите сектора на стадион Георги Аспарухов и къде бяхте вие, докато беше извършена тази глупост? Някой даде ли ви гаранция, че стадион ще се построи? Това е една от грешките. Но истината е, че има гаранции и ме няма да спомена, защото седи на първия ред на Народното събрание сега, както и хора, които вече натиск да продадете клуба и много се спекулира с темата Делян Пеевски и Левски. Бил ли е той под някаква форма в Левски? Няма да скрие, че Делян на няколко пъти помогна с финансови средства в най-тежките години. Той е левскар. Най-тежките години има предвид края на 11-та, 12-та, 13-та. Според мен е около 1,5 милиона евро е дал. Но формално не е бил никога. Казвам тук защо. След това Делян Славчев Пеевски е помагал много пъти на Левски. Има ни задължения към НАП, които ту се обслужват, ту не се обслужват и са често спор между запалянковци на основния враг и конкурент, спортен, разбира се, в България. Тъй като обществената тайна в тези спорове, че едва ли не държавата е майка и мащеха. Майка е за Левски, винаги подхожда по един начин към Левски, а по друг начин към основния конкурент и враг. Изплащаме ли си редовно падежите, които има към НАП? Не. Но. И имаме ли друго споразумение? Не, имаме текущо споразумение, което е до декември тази година, което е въпрос на правни спорове, дали по право е прекратено или не. Във всеки случай, за да лицензираме клуба, ние имаме официален удостоверителен документ от НАП, че към момента няма изискуеми ликвидни такива, които са просрочени. Не обслужваме. В последно време, включително аз заварих на обслужване редовно на споразумението, но да ви кажа честно, клишетата обикновено са изтъркани истиния. Други неща да ви кажа. Иначе спокойно там са, нали викам, няма мониторинг, няма наказателна процедура от УЕФА, защото няма да участваме. Лиценза БФС ти го дава, покриваш, не покриваш критериите. Що искахме тогава да ги продаваме? Да не е Лутмари, да е мазохист или пък аз, че да си продаваме едни от най-добрите футболисти. Защото Левски не трябваше да получи лиценз миналата година. Това е истината. Какво значи условен лиценз? Няма такова понятие. При нас Левски имаше безусловен лиценз, защото убедих и УЕФА и всички, че няма изискуемо и ликвидно вземане. Няма падеж, въпреки че дали беше така. Ето казвам тук защо. След това Делян Славчев Пеевски е помагал много пъти на Левски. И се появяват нов собственик. И кой е той де-факто? Я внимай сега какво ще кажеш. Новият собственик де-факто. Де-факто е де-факто. Иво. Не де-факто, ти остави де-юре. Остави де-юре. Ники Иванов. Не се прави на гръмнат. Не се продължава. Не се прави на гръмнат. Слушай. И Александър Ангелов. Така. Това са тримата тези. Назначени от кого за собственици? Назначени от кого? Имаш ли те не са назначени, посъветвани. Така. Вероятно. Така от?
добре да приеме, че са примерно от Бойко Борисов и така. от Сашо Ангелов го свързват с Делян Пеевски, защото е негов адвокат. Така. Сашо, има ли святото име, изведнъж майче светостта му се загуби в някаква степен. Святото име на Левски. Не, нищо не. Отговор Д. Така, през 1949 година с решение на ЦК на БКП, създаденият през 1914 година клуб е закрит. На негово място е създаден спортна организация «Динамо» по съветски образец. Новият клуб е прикрепен към системата на почтите. Верен отговор.